Извинете ме. Побъркал съм се само с телефон. Аз съм такъв, какъвто постоянно ви да прикладам. Здравейте хора, това ще бъде един от епизодите на Hay Day, т.е. първия епизод. И в него ще ви покажа докъде съм стигнал. В момента аз съм 6-то ниво по принцип, ако се чулите кое ниво съм. И искам да ви кажа също така, че Слави, ако гледаш клиповете на The Clashers, до някъде е прав, че има някакво напрежение в тази игра, защото аз постоянно не трябва да уря, защото постоянно ми трябват продукти. Извинете, ама това не мога да ви кажете, че не е напрежение. И постоянно натам насам тичам, това нямам, онова нямам. Прав е Слави, че тук има напрежение. Бла-бла-бла. Как да си организирам смисъл? О! Това ли е? Сега те разбрах. Да си купа, предполагам. То би трябвало къде да бъде. Ето няма такова нещо. Къде е отиде? Аз почвам да не гледам клип. Коне и зайци. Духнути. Боже магар. О, какво искаш, Грек? Разбира се, пич. Така. Всичко ми работи. Абе, хора, казвам, това е огромно напрежение, според мен. И за мен. Добре, това ще го изпълня, това тук ще го изпълня. Сега само да се заради соеби има. Даже то може и сега. Цъкам! В спалнята! Така. Супер. Така. Не ми пука. Казах ти в спалнята! За какво съм ти в момента? Така... И хора, виждате, че майка ми постоянно ме дразни. Сега така. Надявам се да го забележите, че във всеки мой клип тя вика това да правя, това да правя. Сякаш съм и роб. Гледам да затворя вратата, да не влиза. Така. Ако забелязахте, това ми е на второ ниво. Защото когато още има 20 няколко диаманта, смисъл още в началото на играта, реших да си го апгрейдна, понеже знаете, че много хора имат проблеми с това. Гледах The Clashers как Слави постоянно има проблеми с това. Силно иска постоянно да го апгрейд това, ако сте го гледали този епизод на Hay Day. Аз в принцип много харесвам Hay Day и много харесвам ето това. Тук. Искам много да стана с седмо ниво. Защото О, габърчета, те много ме трябват за това. Аз мога да ги продам, знаете как. Обичам да продавам. Не, вие не знаете, защото вие не сте гледали как играя тази игра. Аз съм играл аз я свалям поне за 5 път в момента. И четвърти не знам, не съм сигурен. Така това... Чакайте бе. Фермата на Веско. Благодаря. Фермата на Веско. Да, така си ми се кръстил името. Така, като стана седми ниво, това лично умблоквам.
Боже Господи! Той Слави се бил скъсал да смята, Боже. Аз по-тук съм се скъсал да правя абсолютно всичко, само за да стигна до това ниво. Леле Боже. Казвам ви хора, направо съм се побъркал за да стигна до 7-20 път, когато играя тази игра е така. А така растете. Че не трябва да е много. И да, деца, който те гледат този епизод, да знае, че всичко това се прави точно така. Точно по този начин се прави абсолютно всичко. По този начин всичко се прави както е тук в Hay Day. И така, деца. Надявам се да гледат и деца този епизод, защото като играят тази игра могат да научат нещо все пак. Има някакъв замисъл. Но напрежение, хора. Напрежение. Ще спечелим нещо бонус. Нищо. Тия много ще подавам, защото има много такива, а те ми въобще не ми трябва. Имам се много вече, защото те много бързо. Хората ми дават по... много смисъл ми дават по едно такова. Те ми трябват много такива. За да стана 7 ниво. Знаете ли колко много искам да ще ми трябва да подавам? Ето такива, ако някой в момента играе тази игра, в този епизод мисля да стане на 7 ниво. Не, може би. Тук само ще ви уточня как играя тази игра. Ами да, по този начин по принцип играя играта винаги. Това ще продам поне 2 такива, да знаете. Купувайте. Знаете, че аз не съм голям от най-големите скъпари. Не, вие не го знаете, защото не сте ми гледали, но въобще не знаете как играе играта. Защо казвам постоянно знаете, че не съм скъпари, знаете това, онова. Това е верно, леко досадно. Даже много се надявам някой люд път да гледа този клип. Защото ми е приятно да правя това. Кеф ми е просто. Да, точно така се прави всичко. Напрежение, хора, но поне децата научават. Аз се прави. Не, че аз не знам, не се. Казвам, че съм глупав, но при ето тези пара седмици, като стигнем 10-то ниво, Слави показа как те се слагат в някакви машини и оттам се прави бекона. Леле Боже! И каза да не си мислим, че прасетата се колят за бекон. Това никога не съм го знал, честно ви говоря, въпреки че съм на 8. Аз не съм втори клас, но ще ставам. Още съм първи. Болно ще без. Аз пък съм се побъркал само да съда и постоянно да гледам тази игра. Аз под това съм се побъркал. Ако знаете как съм се побъркал, то е чудо. От това само как съм се побъркал, честно ви говоря. Много съм се побъркал от това. Само да гледам и в играта какво става. Аз по принцип имам и работи в Clash Royale, само че гадното е, че Mobile снима ужасно Clash Royale. Отвратително. Ако сте гледали епизодите на Clash Royale, искам да ви кажа, че там направо отвратително, защото Mobile е създаден за телефон и аз го играя на таблета. Искам нещо нямам, но за това ще ми трябва да стана.
едно ниво. Добре, малко да изпълняваме кои стоят. 0 на 2 крем и хляб ми трябва. Добре, хляб в момента се пече. Мога да го подсигуря още сега. Затова ще почакам малко повече. Май трябваше за онова да си го изхъба, защото хляба ще ме готов след 39 секунди. Малко глупавичък. Тук. Ще изпълним това. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер харвестър. Тенкс. Едно диамантче плюс. Чакайте, имам. Леле, боже, какви хубави работи. Продават мале, той е голям ефтиняр. Я да се взем силфо. Нещо силфо, бе. Леле. Това никога не съм го очаквал. Добре, тук малко ще продам. Така, първо ще продам по 10 айде за 33. Второ ще продам малко ново такова за 14. След това такива ще ви продам по 2. Не бе. Толкова скъпи бе. Аз не съм такъв скъпар. Ще ви дам 2 такива за 102. Така. Също така. Ще ви дам 2 яйчеца за 30 стотинки. Не. Акс. Добре, акс няма да трябва да го върна си. Добре. Какво да се взема? Тикви някой продава ли? Че много ми трябва тикви. О, царя! О, кой какво е купил? Извинете ме. Да. Да, майка ми ме вика. Не, сори. Не, така ще не кажа. Аре бе, не мога ли Лара, wait a moment. No, сори. Така. О, добре. Това не е хубаво да ми вид. Също така. Сега да бъде колко батерии. 7%. Още мога да правя нещо. Какво е тук без? Изабел. Големи са капали. Това беше отвратително. Ти хубави работи продаваш, ще купувам от тебе. Ще взема 2 царевица. 2 царевичка, така да си има. Добре, нещо не продава стоп. Михам, Грек, много е напредна в тази игра. Ама защо? Да, ще се купа, ще ти извинете ме. Това да бъде края на този епизод, защото почва да ми изтича времето. Надявам се да ви е харесал. Оставете по един 2 лайка и довиждане.